Ето как да направите перфектния бит за Торино и Пашата. Първо започваме с ето това пиано. Продължаваме го с мелодичен синт. И добавяме цигулки. Още цигулки. Добавяме тази нотичка от синт в началото на патърна. И ето тези приятни акорди от един one-shot. Мелодията ни е готова и е време за барабаните. И разбира се, след аранжимента, не се виждам, битът звучи така.